Представи си бъдеще, изпълнено с безгрижие, където задачите могат да почакат. Да балансираш между стабилност и спокойствие и всеки момент да ти носи наслада. И твоето бъдеще може да изглежда така. С универсален пенсионен фонд Доверие. Прехвърли се при нас сега. Как? Супер лесно! Първо провери кой е сегашният ти универсален пенсионен фонд с помощта на НАП. След това се регистрирай в приложението Евротръст и тогава влез на сайта ни. Идентифицирай се чрез Евротръст. Попълни точно личните си данни. Ако имаш референтен код от приятел, въведи го в специалното поле. Накрая постави един дигитален автограф, за да станеш част от голямото ни семейство. Инвестирай в бъдещето си с универсален пенсионен фонд Доверие. Разбери повече на www.pok-доверие.bg.